Аз съм благодарен на всички колеги от всички политически партии от целия Европейски съюз, които, включително и шестимата от Западните Балкани, че приеха поканата и дойдоха днес всички тук. Така че това е успех на България, на българския народ и аз дълбоко от тях, от името на хората, благодаря за това, че до един сте тук. Що се касае до Балканите, аз първо не съм вярвал, че това ще след 15 години затишие след Солун, това ще бъде отново възможно да го сложим на масата. Избрахме си най-трудното, което имаше в Европа. Не само, че сме в този регион, а защото този регион само в близките 20 години е генерирал огромни проблеми и много смърт, много разрушение. Аз запознах колегите многократно. Всъщност става въпрос за население около 17 милиона и 700 хиляди души с брутен вътрешен продукт на 6 държави от Западните Балкани под 100 милиарда. Да си го представят просто хората и да е по-образно, днес говориме дали да приеме, да присъединиме, да прегърнеме този регион за една държава с брутен продукт, колкото Словакия, и по-малка от население от Румъния. Рисковете за Европа са нула. Разбира се, има 6 премиери, 6 президенти, 6 правителства, много по-сложно, отколкото ако съответно са едни институции, като една държава, но риска за Европа е никакъв. В противен случай, заради подобно нещо, подобен конфликт, какъвто беше Косово, Сребреница, Мостар, можем да ги изброяваме, с хилядите жертви, с хилядите и още ненамерени гробове, дали е по-добре за Европа. Много по-сложно е и много по-трудно за Европа ще бъде да видим какво правителство в Италия ще се състави. Но ако е вярно това, което чувам, че искат канцелиране новото правителство на 240 милиарда дълг, че ще искат да излезат от еврозоната, това вече е истински голям проблем.